Новини. Добър вечер, вие сте с обзорната емисия новини на медийна група Добруджа за днес, 9 февруари. Заключителна среща под мотото «Благодарим ви за грижите» по проект «Център за почасово предоставяне на услуги за социално включване в общността и в домашна среда» бе проведена днес в община Добричка. Кметът инженер Тошко Петков направи кратка презентация, припомняйки общата стойност на проекта, която е почти 500 000 лева, подсигурени чрез безвъзмездната финансова помощ по оперативна програма «Развитие на човешките ресурси». Срока на проекта е от 14 юни 2016 до 14 февруари 2018 година. До настоящия момент, като потребители от предоставените социални услуги, са се възползвали общо 104 потребителя. Общата цифра на асистентите достигна до 69. Постигнати са целите на проектното предложение, а именно беше подобрено качеството на живот на лица в неравностойно положение в нашата община, беше преодоляна тяхната социална изолация и подобрен достъпа до различните видове социални услуги на територията на общината. Бяха предоставени социални, здравни, административни услуги на нашите потребители. Създадени бяха условия за връщане на реалния пазар на труда на лица, които полагат грижи за близките си с увреждания. С постигнатото до тук няма да приключат ангажиментите на общината към лицата в неравностойно положение. Радостната новина е, че веднага след приключването на този проект на 14 февруари, буквално на следващия ден, дейностите по този проект ще продължат чрез финансиране от републиканския бюджет. Общината кандидатства пред социалния фонд и пред Министерството на труда и социалната политика и получи одобрение този проект да продължи до края на 2018 година. Част от потребителите, които присъстваха на срещата, изказаха своята благодарност за помощта, която са получили в рамките на проекта. Откакто сме включени в програмата, това се случи на 2016-та, просто сме благодарни, защото получихме сигурност, грижи и внимание. Очаквам да продължим така. Екипа работи просто безотказно за нас. Когато и да сме ги потърсили, никога не са ни отказвали помощ. Много съм благодарна на екипа, че бях одобрена в този екип и на общината, че са отделили средства за безработните, които така или иначе се грижим за нашите близки, но имаме възможност да бъдем финансирани. Изключително съм много благодарна на екипа и за транспортните услуги. Винаги са се отзовавали на нашите молби. Много точни, много качествено, много внимателни. Изобщо нямам думи. Във връзка с темата за поставянето на камери в детските градини проверихме какво е отношението към видеонаблюдението в училище. В финансово-стопанската гимназия е въведено през 2007. Повод за това стават държавните зрелостни изпити, а сега камери има навсякъде в училището. Във всички учебни стаи, физкултурния салон, компютърните кабинети, в двора имаме видеонаблюдение. Каква е ползата от видеонаблюдението според вас към момента? Ползата от видеонаблюдението, много често сме връщали записи назад, когато ученици са загубили или забравили нещо, да видим дали наистина е забравен даден предмет. Есента имаше един случай, скъпи очила ученик си оставил на чина. Връща се, господине, вижте кой ми събарал очилата. А то се оказва, че става течение, вратата не била затворена, прозорецът отвора, една тетрадка ги бута и пада. Дойде, видя, така че за детските градини малко ми е трудно да говоря, но защо личното пространство е в къщи? Тук сме на работа. Това е моето мнение. Според вас трябва ли да се поставят камери в детските градини? Защо не? По-добър контрол, превенция? По-добър контрол, да.
може да се види какво, а не директора да научава от подхвърляне устройства в детските градини. Това е моето мнение. То не е меродавно, но... Преобладаващото мнение сред учениците е, че не се чувстват следени, а по-скоро защитени. Да. Притесняват ли ви камерите? Не особено. Тогава защо се чувстват следени? Защото знам, че ме гледат. И? Еми, следят ме. Ама не ме притеснява факта, че ме следят, защото не правя нищо нередно. Създават ли ти дискомфорт камери? Не, изобщо не ми създава дискомфорт. По-скоро се чувствам сигурен, защото ме предпазва по някакъв начин. Ако се случи, не дай си Боже, някакъв инцидент, може да се използва, нали, да се види какво се е случило де-факто. И аз се чувствам защитен. И защото може да се случи нещо и те са наши свидетели, ако няма никой вътре в стаята. И чувствам се защитен заради това. Не се ли чувствате притеснени, че могат да ви хванат, ако решите да избягате? Не, не бягаме. И това не пречи на бягството тук часове? Не, не притесняват никакъв начин. Чувствам се по-защитени, наистина. Трябва ли да има камери в училище, в детски градини? Ами, по-добре е да има, защото ако се случи нещо, трябва да има някакво доказателство и примерно така или иначе, даже и да избягаме, то ще се разбере и без камера. Биологичното земеделие и биологичните схеми за защита на растенията бяха сред темите на семинар, организиран от Добруджанския фермерски съюз, който се проведе днес в залата на община Добричка. Застъпили сме, понеже сме малки земеделски производители, застъпили сме нещата, които касаят производството на чисти храни. Знаете, имали сме и преди това други такива срещи с миколизите, там биологичните, които са бактериите и така нататък. Освен конвенционално земеделие, което правим, ние ще се стремим да произвеждаме чиста храна, защото смятаме, че освен, че това е нещо хубаво да храним не само ние да се храним с чиста храна, да храним нашите близки, но и да храним и хората, които използват нашата продукция. В рамките на събитието Таня Благоева от Сдружението за биологично земеделие представи календара за посевните дни на Мария Тун. Календара, който ви представям, не е екстравагантна новост. Първите земеделци, персийските жрици, първите земеделци, за които ние имаме информация, са персийските жрици, които са създавали първите културни растения, при които са дошли първите пчели. Тези първи земеделци са работили познанието за това как планетите въздействат върху това, което расте на планетата Земя. Това познание по-късно преминава през арабската култура, през древно европейските познания и достига в днешно време в науката астрономият у нас. Някой би помислил, че този календар е астрологичен, но това е само заблуда поради символиката и използването на констелационните знаци и съзвездия или използването на термина зодиакален кръг. Всъщност този календар е астрономически. За всяка календарна година подвижните планети от Слънчевата система се движат пред пояса от неподвижни звезди, които ние познаваме, съзвездията, които виждаме на небето, и това въздейства върху начина, по който функционира живота на Земята. Накрая спорт. Твърди цели пред играчи и треньор не са поставени, но се получи търсен ефект. Треньори и играчи да бутат целите. Това заяви в интервю за медийна група Добруджа членът на управителния съвет на волейболен клуб Добруджа 07 Драган Нешич. Нещо, което не е постигнато според волейболистния специалист, е, че ръководството не е съумяло да поясни, че клубът не е готов за участие в Шампионска лига. Искахме да използваме Шампионската лига за реализация на проект Спорт, съвместно с политически структури, кметство и спортно министерство, да изградим зала, която да се използва не само от спорта, но и от Добрички панир. А тази зала ще да ни задължи всяка година да играем в Шампионска лига, казва още Нешич. Ето какво заяви той относно използването на местния волейболни таланти в отбора. Ние това искаме да го направиме и със сигурност може би следващата година ще привлечеме няколко деца от региона да се състезават у нашата школа. Обаче винаги ни беше идея да дадем шанс на деца от Добрич. Видите, Жулиен стана един прекрасен състезател.
Илия Петков става един прекрасен състезател. Ние имаме деца Митко Матеев, кои според мен ще стане един сериозен състезател. Имаме Теодор, имаме Дамян, имаме Никола, кои се сега намират от този момент у националния отбор, у юношеска гарнитура. Така да, със сигурност това не може да ни да качество, обаче може да даде един шанс на наши деца да се развиват у правилна посока. Бъдещето на Добруджа 07 в най-близък план. Знаете какво? Бъдеще ще да е светло. И това го не казвам заради демагогия и да... Аз разбирам и нарочно, кога съм на мачове, седим между хора и слушам тяхните коментари. Не съм у VIP зона никога. Искам да чуем какво мислят хора. Хора ме питат. И хубаво е да това правят. Знаете, една критика е означава да некой мисли на вас. Хора мислят на нас, затова трябва да им направиме едно удоволствие, а и ние всички, управителни съвети, всички наши спонсори, да се забавляваме у участие, кое имаме, а това е със сигурност да следваща година опитаме да сме със сигурност по-компетитивни, ако мога така да кажем, от тази. В събота сутринта ще бъде ясно, но още до обяд ще се заоблачи и в следобедните часове от югозапад ще започнат валежи от дъжд. При вечер вятър ще се обърне от североизток и ще се усили до умерен. Минимална температура за Добрич минус 1 градус, максимална 9. В неделя валежите от дъжд ще преминат в сняг, а температурите ще се понижат още. В понеделник се очаква разкъсване на облачността и спиране на валежите.